Много съм нескостеблен, бе. На мокри ли са? Не, не, не. А, пай да мога. Е, хубав шарко. Да, бе. И той. Щит. Веднага взема на зиги. Чакай. Ти не е вани, ти една риба да изкарат, ти нямаш се вани. Един беше малко по-долъг, по-слаб. По-долъг, по-малко. Време не вече има. Браво. Голямо чудовище. Не, ето се повтаря. В началото на октомври колегата Ангел сме тук на Загорка. До сега не съм увил на плоча, нямам такова. Нямам подходяща екипировка. Нямам прикачни към стола. Трябваше да дойдеш по-рано, човек. Да, смисъл? Ами трябваше да дойдеш по-рано, когато започна спининг състезанието. Каква е идеята? Имаше много такова. Много участници има. 150 участника казаха, че има. Добре, ама смисъл какво да правя тогава? Да заснимеш. А, да заснеме? Да. А, искаш да кажеш, да, разбрах. Да, заснемеш. С дроню. Ми, с дрона беше хубаво, там беше пълно, много, много, много ентусиасти имаше. Някои по-майстори, други по-ентусиазирани. Много млади участници имаше. Нашите познати. Деца имаше много. Значи клипчетата на големите, дето правят клипчета по спининг риболов, дават полза. Дават полза. Въпросът е, че трябва да има повече такива места. Ето може да се практикува риболов в рамките на града. Е. Тук имаме на стара захранка. Хвърлям малко. Ще ползва един от нашите приятели на малък жокер да ногам се случат работите по някое време. Да, наистина, че има доста хора. Аз 9:30 някъде дойдох, докато се поприготвя хаунва. Бавничко се справих. Може. Само напред съм фърлял. Тук е къде е другата въдица на колегата, то се вижда, има промеждута. До 12:30. Само напред, е там се вижда зелената, дето е в окно на колегата и аз съм пак напред сам. Никакви грижи. Да. Няма да е. Видиш ли? Виж колко мали участници има. Това всичкото е благодарение на риболовните канали. Тие в YouTube. Нали? Съответно и тук на езерото, дето имат възможност да практикуват. Могат да се качат на тролея, да дойдат и да се приберат. Ванкото наш кой разправяш он ден? Някой момче от Бургас, сутринта с влака, идва до тук, лови цял ден и вечерта се прибира. Това го познавам, това не е много момче, той може да е по-голям и от тебе.
Ами, аз сега по физиономия, нали, по име не го запомня. Майстор, че знам го, виждал съм го няколко пъти. Ма той сега като е горещо много не идва, той сега чака малко да се позахладне, че и с два, които като пътуват. Като пътуват и то горещо, той влака не е много приятен. Той ти говорят разни работи за влаковете, но бережето не е под всякаква критика. Тук трябва да има влакчета, тия семейщита. Да могат да се пътува лесно с тях. Сега Стефане... Системата е Халифакс. Иска с формичка. Чакай, кой е той, де той? Знаеш кой е той? Какво е? Това е тази захранка. Каква е? Каква е? Някаква супер скъпа. Това на бай 5 сегон. Сещам аз... Тимар. А, ето. Почва са вече. Един стол, втори стол, кола за риболов. После ще стане джипка за риболов. Не джипка за риболов, бе, Стефани. Ами какво? Лодка за риболов. А, лодка ли? Е, тя лодката не е ли към джипката? Не, лодката си е отделно, джипката си е отделно. Лодката, джипката тегли лодката. Абе, няма да се измушам да идем при следващата отпуска, да се измушам да идем на морето за риба на Приморско. И това Светлю казаха, че бил там и фащал риба пак. Еми, ако го засечем, так му да може и ние да понаучим не, как. Ние имаме такова, бе, ние имаме жокери тази някакъв. Жокери, отидеш там и се чудиш. Аз съм на вид. Аз сега, другата седмица, ако не мини котка път, сълта и неделя ще почувам. Аз неделя почувам само. Другата. Еми, пак е добре. Пак ами... Е, къде е? Продължаваме. Трето-четвърто премятане. За сега. Смених стръвта. Сложих сега в момента на тия... А на нашчета ли къде бяха? Вафтери. Тия на нашчета доста пъти са ме спасявали тук от тази страна. И капото деца казва, съм го спасявал с тях. Обикновение на Филстар. Мода хем да лепни, хем да пада. Да, хем да лепни, хем да пада. Хем ума, хем гебяче и червендалеста. Те ли? Не, няма как. Трябва да има от всичко. На формата ще стои. На формата ще стои. Готов си. Капачето само да разтурим и да го почваме, след малко почвам с него само да фермятам. Ей, коче, капаеш бе? Катара е хубав, капае коче. Мешок. Хубаво котенц. Мешок такъв. Какъв комар ми се върти, само ма дразни. Ще
Я. Аз стига на първото дърпане. Аз чу на твоето петно ми дръпна. Няма смисъл да го казваш. Смисъл? Дръпна, ама... Това беше. Няма ли нещо да рече, те да кажат по-така цък-цък? Се, за тия муронажи идвам тука. Ей, хубави тия муронажи. Тунчински тия муронажи. Хубаво си нахранил, ето. То като чиро си половина. Изкочи, Стефчопа, не го... Не с крак. Не с крак. А, виж. Не века с крак, ми с какво. Е, значи... това бе. Това е доста сериозно. Че тоя каракут направо е... Браво. Ще го фърли. Мислех, че тази вечер ще пием бира. Трябва да я до колата. Точно тази че не може да се пие бира, защото тресам на работа и то от 5 часа. 6 часа съм първа смяна. Примерно и аз. Съм сигурен добре тръгна в началото. Мъж колко го чаках, изобщо не го засичах в началото. Е, сега стига е човек. Само не ми кажа, че няма нищо. Най-вероятно. Да. Айде аз да се запиша. Е, от големите паламанки. Отка. Отка, куча. Ела, шата фащам с ке... Къде ще кокнеш да бягаш? И аз да се запиша днеска. Ама точно както ти каза, отгоре. Не е добре. И сега кърпата. И сега кърпата пак е в колата. Имаш ли някаква кърпа? Предния път пак тъй стана. Значи имах някаква малка. Кое е това? Кое? Зад ти спи на главата, на облегавка на колата. Ей, па, си чу... А, не го да сваля, аха. Да. Е. Айде, тук от джуниера има едни салфетки. Ха! Не спомняш едно време взел джуниера в един? А, Симбат. Е, това е един бъл. Нали? А? Е. Да. То джуниор, дето не ти го платих, гледах виж каква работа върши, а? Пак ще е някаква малка рибка, но... Влизаме в ритъм някакъв, почваме да фащаме.
Та на къста или на дългата? На къста? Къста дистанция. Чакай да е, не е зима. Ей, какво ще ме удари на тая голяма телета? Айде, какво пазания, днеска цял ден да говорим тук. Вани, айде пусни тук, захранвам трябва колко време. На къста и стан тук, айде, така пусни от конкретна. Пърляме тук, храна няма. Що? Айде, може да, да може да събере нещо. Захранвам че тук отпред, пусни малко то спина арбайт. Нямаш ли въртележка? Само напред. Само напред пърли. Това нова въдичка ли е, младеж? Колегата, къде ме тук? Давай, давай, айде. Ти вече го захути, то е. Да. Ето ми между тя. Слагате ли нещо? Моля? Не слагате ли? А, каракуди. Каракуди, рачката, ако е хванал някой шарам преди да дойда. Ама по принцип, до за всяка каракутки. Аз измъгнах две, горе-долу. Може би над пункило. Да? Ти си купил нова стойка. Ползвам неговата. Аз имам столом и нямам прикачни. Нямам такива рамена, работи, истории. Ползвам неговата стойка тук. С една въдица да не ми я вземи. Виж как съм я направил навътре. Лешка нямаш ли? Е, там на островчето какво хванаха, че викаха толкова много? Къде? Е, там на островчето е тук. Хванаха бая голям штука, казвам. А, штука? А, виж как са... Аз нямам риба на това спина, бай. Не знам, Ваню, дали я... Аз риба. Купях един на второто или на третото мятане някъде. Отиди... Аз имам риби, аз имам два, защото колко е. Взял ли бе? Не искам. Не, двете съм на джойки и ставам. Вот тук. Ще кажеш, че като чили и ще не стана от тя. Сиена! Виж са сиена хаща. Сиена това не беше ли на тия? На Шимам. Да? А ти сега кого храниш? За кого фърляш храната? И тук отпреди. За кого? На тебе ти захранвам, и тук да дойдеш да фърляш да фаниш една риба. Пускам ти по-малко и тук да се въртят малките рибки от прили. То на всяко място и са го обиколили къде те могат. Тук никой не е фърлял от прили. Тук никой не е идвал. Тук на, на плочата имаше сутринта като дойдох, обаче от тази страна никой не е идвал. Той колега е дошъл с дъвнича, но той е. Фърляй смело. Ваня, ваня път като имаше роден ден, измахнах един голям шаран на шаралайта. Може обаче на мой ден. Ние да не пенем предръчен на канал. Няма ох. Почвай да ги фащаш, няма ох. Той миналата седмица бяхме заедно с него на малката почва е там в източния. Това? Каракуите ги убихме ги. На бял червей, на царевичка, на плувка, само че той беше на плувка. Той ти почва на плувка. Не, плувка, защото е зад твой червей, аз гледам... Чай, къде учи? Почта ли ще фърли? Горе, да, то отдолу не е удобно. А. Да, не мая да не направиш някаква простия. Ча пак сега ще прави такива велки. Там да стои. Там да стои и не го умести. Айде.
И пак да ни кажете, вика, че помагате на такова, нали всички ти помагат, ачо. Фърлят ти, примятат ти, въдят ти, стръв ти дават. Сега отивам за живарника, това е куца фане. Викаш, влиза в живарник. Давай, отивай, аз ще гледам тук с Ванкото. Аз докато не отида за живарник, явно няма... Няма да стане. Да. Мом ли да? Стефани. Живи, Стефани. Съкрец. Стефани, отпусна ти! Те ли стана? Айде, отивай го фащай. Чакай, къде бързо, защото ще дърпне нещо. Това от къде бе? Това от китайския? Да. Гунтов, китайски монтаж. Не от китайския бе, това съм го купил от този бе. Да. Та откъде ви кажу ка? Ей, какво направи Иванка? Обичи клатушки. Въртелешки. Здрасти. Здравей. Как си? Една и съща. Днеска за риба. Днеска хубав ден. Много приятно време. Не знам дали има нещо. Отпусна я сега преди малко. Чаках малко да им дали ще дръбни или някакъв дръбосък. Няма. Стръвта я няма. Значи... Дали ми е паднало. Добре. Утра, манинка каракутка. 10 мм е пелетта. Налапала го е деца, виках с гагинг. Ба. На. Даваше кебо само да кажеш, защото някои ни такова. Те е далеч още за кепа няма. Само много кепа да не стои.
по-долу е. Давай, ти си паскал. Давай. На мокре лице? Не. А, пойдем много. Е, хубав шарко. Давай, и той. Шучит. Веднага взема на зиги. Чакай. А дай, ти не е пани, ти една риба да изкарат. Ти нямате пани. Ебай, Мичо! Не си нямате вани. Йорова! Да, копе. Копе. Браво. Голямо чудовище. Не, ето се повтаря. Черно шаранче. Чернюк ти. Разял се на пропадането, още не бяха стало бърицата и взех. Пропадането още. Е, виж го как му е разкъсана устата. То... От тия бруталните куки с контра дърпат само го. Какво бе? Ми, палям се по телевизора. Те всяка седмицата има качен на страницата. И аз му съм казал му на Стефан да ма вади само хубав. Само левия ми профил да снима.